Бившият номер 1 в света Новак Джокович от Сърбия постигна победа на номер 800 в кариерата си и се класира за полуфиналите на турнира по тенис на трева в лондонския Куинс Клуб. Финалистът от 2008 година Джокович, който участва с лайлдкарт, надделян от французина Адриан Манарино с 7 на 5, 6 на 1 за 66 минути. Манарино стартира по-добре и след ранен пробив поведе с 3 на 1, но белградчанинът изравни за 4 на 4, а в последствие взе 9 от следващите 11 гейма, за да триумфира. 31-годишният Джокович е 20-тият тенисист в модерната история на тениса след 1968 година, който успява да достигне границата от 800 успеха. На полуфиналите сърбинът ще се изправя срещу французина Жереми Шарди, който победи с 6-4-6-4 сънародника си Франсес Тиафо. Междувременно водачът в схемата и шампион през 2012-та, Марин Чилич от Хърватия, също достигна до полуфиналите. Чилич пласира 10 таса при победата над петия поставен и шампион от 2010 година, Сам Куери от Съединените щати, с 7 на 6, 6 на 2. Той не даде нито една възможност за пробив на американеца. За място на финала хърватинът ще се изправи срещу Ник Кириус от Австралия, който наниза 32 аса и отстрани миналогодишния победител Фелисиано Лопес от Испания с 7 на 6, 7 на 6. Лопес пласира 16 аса, а двамата не достигнаха до пробиви, но Кириус беше по-концентриран в двата тайбрека.